ли ме? Не, друго искам да направя. Айде да си бил. Премислих го. Не, моля се, не искам да мислим. Премислих го. Моля ме, сега не искам. Такава снимка не. Не сним го. Много го премислих. Не дай много се. Не, премислих. Не, със снимката много... Чакай си да па... Не, само така го оставам. Няма да натискам нищо. Премислих го. Не дай, моля се, чули ме. Не дай. Не бе, натикам, премислих го много. Добре, но само не са да направиш. Не, така са. Аз не обичам ти ще да снимаш, ама не е така. Аз искам когато аз реша. Нали става? Не е запал. Сега си имах една уджоба, ако годината съм си намерила уджоба си имам една запал. Да. Като бързо не може да полиш храна. Виж как свето. Ето си на... Що би било като пева? Ти ли беше замала? Не беше ти замала? Вятър да се запълва. Не искам, не си просто... Да не падне памет. То с памет ли? През цялото време се снима. Не може. Ти нали видя как ще трака снимка? Не, що да не може? То не може. Не може. Самоснимачка ли? Не знам как може да... Има самоснимачка, а снимка ли? Не. Аз по-хитър съм го измислил. Аз много по-хитър съм, аз си не снимачка. Не може да съм стал по-хитър. Не за снимка. Снимката е нищо. Не съм се сетил. Виж какво се